Голът е факт. Този път в левия ъгъл Мариан Генов е автор на първия гол за Етърци за новото първенство. Той поздравява своя нов старши треньор Стоян Петров. Етър 1924 Пирин 1-0 Мариан Генов. Калоян Илиев. Самостоятелен пробив на Калоян Илиев носи втория гол в този матч. Етър 24 Пирин.